Кърджалийското сметище край Вишеград е запълнено тотално и очакваната криза с боклука е вече факт. Колите на почистващата фирма Титан са задръстили пътя с боклук, а много от тях стоят все още пълни. Проблемът е, че машината за боклука е развалена и не се знае кога ще започне да функционира отново. Въпреки че от община Кърджали бяха съобщили преди време, че имат още 8 декара земя, която може да се използва, при създалата си ситуация изобщо не може да се стигне до там, защото пътят е затрупан с боклуци. От сигурни източници разбрахме, че главните виновници за създалия се хаос е фирма Титан, които задръстили пътя към свободната общинска земя. Опитите ни да се свържем с управителя на почистващата фирма се оказаха безуспешни. Говорителката на фирмата също не вдигаше телефона си. Отдел екология в общината също не бяха на работните си места. Както сме ви разказвали неведнъж в новините, изграждането на новото сметище бе спряно от Европейската комисия заради злоупотреби. Сега държавата трябва да го изгради и понеже средствата за изграждането са доста солидни, съответно големината на сметището е смалена наполовина, което пък от своя страна показва, че това ще бъде само временно решение, а общините, които ще имат право да извозват боклука си до Кърджалийското сметище, ще бъдат 4. Планирано е изграждането да започне от март-април следващата година с пари от републиканския бюджет. Само че до тогава има още много време, а сметището е вече препълнено. Ако не се вземат спешни мерки и отговорните институции не си свършат работата, регионът ще бъде изправен пред екологична катастрофа, за което най-голяма вина ще имат кърджалийските управници.